Деца от Шумен бяха пребити на футболен матч. Подробности след малко. Добър вечер, това са новините на TVN. Аз съм Николай Ангелов, ето какво ще ви покажем още. 60 деца от Добричко се върнаха в училище с помощта на екипи. Керемида падна върху пешеходец в Шумен. Две деца от футболния отбор Атлетик Шумен са пострадали по време на матч с тима на Девня. Това съобщиха треньорите на шуменци на пресконференция. Ето и подробностите. Инцидентът е станал на терен в Повеляново в събота по време на футболен матч между отборите на Атлетик Шумен и Девня. Малко преди края на едното полувреме е свирен фал. Последвало спречкване между две деца. Спречкването прерасна в бой. Истински бой, който аз заявявам, че не съм виждал при живота с такъв бой. На детски матч. На детски матч бой. От 3-4 от техни състезатели. Имаше наш състезател на земята, паднал Валю. Имаше ритници, удари в главите. Аз отделях 21 номер от 9 номер от нашия тим. И после гледах всички, които когато хвани почва да би. И аз тръгнах към Ерсин от нашия отбор. Да го измъкна от треньора им. И после видях Радо Стефанов. А зад него има 3-4 момчета и го бият. Аз бях на центъра и когато видях, че другите домакините почнаха да ударят с отборника ми, аз намесих се и отида да ги разтървам. След това треньора дойде при мен и хвана мерците и каза да внимавам, защото да не ме чупи зъбите. По време на разправията на терена навлязла и публика. Това накарало треньорите на шуменския отбор да поискат прекратяване на матча. Те извели децата от игра, за да не се стигне отново до саморазправа. Журния на матча отидах при него и го питах нормално ли да продължи матча. Той вика, те леко се сбутаха, викам, всичко отмина, може да продължим. Викам, добре, на следващото един борство, нали знаете, стане абсолютно по същия начин. Той вика, не мисля така. И ме попита дали изваждаме отбора и към за мен здравето на децата е по-важно. И така извадихме отбора. Най-нагло съдята свири край на матча. А трябваше да прекрати матча още след първия удар. За инцидента е уведомен зоналният съвет на Българския футболен съюз във Варна и се очаква утре случая да бъде разгледан. Пренасяме се в Добричко. За месец около 60 деца са се върнали в училище благодарение на работата на екипите за обхват и задържане на учениците в образователната система. Над 5000 семейства в цялата област трябваше да бъдат посетени от специалистите. До момента пълна информация има за 3588 деца, за 1500 има частични данни, а за 300 малчугани не се знае нищо. Резултатите около 95-97% от децата, които ги няма, са в чужбина. Затова не са записани в училище. Има родители, които не искат децата им да ходят на училище. Това са родители, да кажем така, на момичета, които не са от, т.е. са от малцинствен произход и не се пускат дъщерите на училище. Спрямо тези родители ще бъдат наложени санкции в размер до 500 лева. В резултат на работата на екипите вече има ученици, които са се записали да учат. До момента това са около 60 деца, но се очаква броят им да нарасне. След това усилията на специалистите ще са насочени към задържането им в класните стаи. Оставаме в Добрич. 8 маломерни паралелки в учебни заведения в града одобриха общинските съветници днес. Средствата за обезпечаването им са осигурени от делегирания бюджет на администрацията. Директорите на 4 училища в Добрич са поискали съветниците да дадат съгласието си за провеждане на обучение с по-малко ученици от минималния брой. Средно училище Любен Каравелов, една паралелка в 6-ти клас, не профилирана, 16 ученици. Основно училище Хан Аспарух, две паралелки в 7-ми клас, всяка с по 16 ученици. Основно училище Стефан Караджа, две паралелки в 5-ти клас, една с 16 ученици, една с 17 и две паралелки в 7-ми клас, всяка с по 16 ученици.
и основно училище Христо Смирненски, една паралелка във втори клас, 15 ученици. Основният мотив на директорите е свързан с намаляващия брой на учениците. От училище Стефан Караджа посочва, че в двете паралелки от 7 клас има по 4 деца със специални потребности. Финансирането ще се извършва в рамките на делегирания бюджет на учебното заведение по единни разходни стандарти, като допълнителни средства не са необходими. Искането беше одобрено с 37 гласа за и един въздържал се. А сега към един инцидент с адрес Шумен. Керамида падна върху млад мъж и разцепи челото му. Инцидентът стана преди обяд в центъра на града. Инцидентът е станал около 10:30 на улица Стефан Караджа в Шумен. 24-годишният Владимир Йорданов се качвал нагоре по улицата, когато керамида от покрива на двоетажна сграда полетяла надолу. Вървях си, чу се нещо, погледнах нагоре, не знам колко етажна сграда беше. Видях керамидата в последния момент, сложих ръцете, затова съм драскан. И така, оцели ме. С кръв по главата Владимир се качил в такси и отишъл в спешното отделение в Шуменската болница. Там обработили раната и направили снимка на главата му. Той обмисля да потърси правата си в съда. По принцип мисля да го направя, понеже представи си да беше някой дете там. В хубаво, че не е някой мълчуган, има училище наблизо, учил съм там, така че не е окей там да падат керамиди или поне да сложат някакви ленти, разбереш. Според наематели на сградата, покривът е бил ремонтиран миналата година. И към политическата сцена, но от старата столица. Кои фирми изпълняват обществените поръчки в община Велико Търново и на каква стойност са те? Ще попитат кмета Даниел Панов, общинските съветници от БСП на предстоящото заседание на местния парламент. Червените ще настояват градоначалника да обясни едни и същи ли са лицата, които стоят зад различните фирми. Питането на социалистите е свързано с гражданските договори на лица и общински служители, които получават заплати за да вършат същата работа, съобщи председателят на групата на БСП в местния парламент Петко Тюфекчиев. Кои лица получават граждански договори, средства от общинския бюджет? Има ли за так тия дейности общински структури, общински служители, които получават заплати, дублиране на дейности? В същото време на какви цени са тия граждански договори, дали не са доста по-високи от обичайните и по този начин да се източва общински ресурс. В момента БСП проучва концентрацията на голям финансов ресурс в общините Лясковец и Разград. Сигнали за това са постъпили в пощенските кутии на депутатите в Народното събрание. Концентрацията на голям обществен ресурс в определени лица и фирми. Това също ще бъде показано и Великотърновска област няма да бъде подмината. В момента имаме постъпили сигнали при нас, но считам, че трябва да бъдат проверени. Провалянето на Националния консултативен съвет е опит за обезличаване на президентската институция, заяви народният представител от БСП за България Весела Лечева. Консултативният съвет е едно от възможните правомощия на президента, чрез него да поставя обществено значими теми пред обществото, пред политиците и пред управляващите и да търси консенсус за решаването на и преодоляването на тези големи обществено значими проблеми. Корупцията сред лицата, които заемат висши държавни длъжности, е заплаха за националната сигурност, заяви още Весела Лечева. Според нея корупцията изяжда доходите на българските граждани. Връщаме се отново в Добрич. Да бъде изтеглен краткосрочен кредит в размер на близо 1 280 000 лева. Това решиха общинските съветници на извънредно заседание. Той ще бъде изплатен за една година без такса за предсрочно изплащане. Причината е настъпилото в бюджета на общината временно финансово затруднение. Недостигът е в резултат на плащанията по финансовата корекция за депото в Стожер, обясниха от община Добрич. От 5 милиона изтеглен заем, 4 милиона са възстановени. Останало е 1 милион 105, който трябваше да бъде платен с верифицираните разходи, но след като те бяха прихванати за наложена финансова корекция, това остана задължение на община Добрич. Също две задължения, които се останаха към общините Добричка и Тервел, отново в резултат
на тази наложена финансова корекция. В тази връзка приходната част на бюджета на общината е намаляла и причинява изключително затруднение за изпълнението на финансовите ангажименти. Прави на възможно изпълнението на капиталовата програма и застрашава редовното изплащане на работни заплати и осигуровки, издръжката на социални, здравни и образователни заведения, каза още Димова. След множество дебати, предложението беше одобрено с 35 гласа за и 3 въздържал се. И към подготовката на водоемите през зимния сезон. Почистени от дървета и храсти са всички язовири без наематели, а в момента си работи по деретата на реките, минаващи през селата в община Шумен. Следват подробностите. 14 са язовирите собственост на община Шумен. 11 от тях имат наематели и те се грижат за водоемите. Останалите 3 язовири не са били чистени от около 10 години. С 29 000 лева са почистени язовирните стени, преливниците и шахтите им. Идеята е в бъдеще и до година общината ще заложи допълнителни средства да продължим с останалите язовири. Тези язовири сега основно се обърнахме към тях да ги обработим, защото те нямат наематели. За останалите язовири си имат наематели, които се грижат. Екипи на общината са почистили и речните корита, преминаващи през населени места на територията на община Шумен. Деретата на реките, минаващи през селата, са чистени през 2015 година, но повечето пак били в лошо състояние. Работата по тях продължава, като до момента са почистени деретата в селата Салманово, Панайот Волово, Лозево и Новосел. И за финал една вдъхновяваща история. В Павликени 42 семейства отпразнуваха своите златни сватби. Сред тях имаше и съпрузи, които честваха диамантен брак, както и двойка с успешен 65 годишен семейен живот. Белокосите вече съпрузи отново се врекоха във вярност повторно 50 години след първите си клетви през 1967 година, а ритуалът водеше лично кметът на Павликени. Освен да изразим уважението си към тези хора, целта ни е да покажем и на младите, че семейството не е загубило своето социално значение, подчерта инженер Емануил Манолов. Нали, свидетели сме масово, че младите живеят без никакъв брачен ангажимент. Да покажем, че семейството е същността, семейството е стълба на едно общество. И другия ефект, който постигаме, е да дадем едно уважение към тези хора. Семейство Стойчеви бяха една от двойките, които подновиха клетвите си след 50 годишен брак. Уважавам това, че е трудолюбив, това, че обича да се шегува, да поддържа така в компания едно приятно чувство, весело. Помня и за напред, че го помня, че винаги ме е получавала и винаги съм я слушал. Сред двойките, празнуващи своята златна сватба, имаше и семейства с по-дълъг брачен стаж. Потвърждаваш ли готовността и желанието да живее живота си до края с Байварване? Да. А ти, Байварване? Да. Как поддържат пламъка на любовта след 65 години, разкриха семейство Върбанови, които отпразнуваха своята каменна сватба. Обичаме се, уважаваме се и се отстъпваме един на друг и така живота не мина без да разберем. За годините не мога да се оплача. Има и хубави неща, има и лоши, но при нас са повечето хубави. Ритуалът се провежда в община Павликени от 2012 година и всеки път желащите са все повече. На съпрузите кметът подари плакети за спомен от празничния ден. След подновяването на клетвите последва и сватбарско веселие с богата трапеза, музика и танци. С това се разделяме. Повече новини и вдъхновяващи истории намерете на сайта ни tvn.bg. От мен Николай Ангел, спокойна нощ. И останете с програмата на TVN.